Здравейте хора! В днескашното видео ще се приготвяте с мен за излизане. Ще направя клип, в който ще покажа как аз се оправям. Това ще е за обикновено излизане. От другата седмица обмислям да направя клип. Пригответе се с мен за рожден ден. Но днес ще направя клип. Приготви се с мен просто за обикновено излизане. Ако това видео ще бъде интересно за вас, продължавайте да го гледате. Както виждате, вече ние сме в банята. След като съм си измила зъбите, измила съм си лицето, сложила съм си тоник, е време да си взема един душ, за което ще ми помогне ето този душ гел от Avon, който е много приятен. Той е с горски плодове и йогурт, а вие ще ме изчакате отвън. След като съм си взела вече душ, е време да ви покажа с какво съм облечена. Аз вече се облякох. Това е едно сукманче. И отдолу съм с една блуза, тениска, която е съвсем обикновена бяла с някакви шареники. Мисля, че това е много удобно за лятото, защото просто слагаш една тениска, слагаш това сукманче и тръгваш. Сега е време да се освежим. За което, разбира се, ще ни помогнат моите любими парфюми и спреове за тяло. Това е рола на Adidas, който е 6 в 1, показвала съм ви го. Спрея за тяло на Avon с виолетки и орхидейки. Не, орхидейки. И как се казваха тези? Винаги ги забравям. Момент да се седя. Минути на размисъл. Боровинки! Сетих се. Такъв спрей има Антуанет. Обаче забравих канал как се казва, но много приятно момиче, което следа вече доста време става. Ще ви сложа линка отдолу към нейния канал, да се абонирате ако искате. И един парфюм, пак на Avon, Be Romantic, но може да не си го сложа, не знам. Да се надяваме телефона да не падне. Ще ви покажа сега какви гримове използвам. След като е лято, аз не обичам да си слагам пудра, защото, както виждате, съм хванала и тен, бях на басейн. И затова пропускам тази стъпка. Слагам си само спирала, която е на Ебелин или Евелин, как беше? Евелин, да, Евелин Cosmetics. Но се е изтъркала, много е хубава, ще ви покажа четката. Ето така изглежда. Прави миглите обемни, вие ще видите след малко. Може да се сложа и молив пак на тази марка, който малко се е замърсил. И ще си подчертая малко веждите с този молив за вежди на Miss Sporty. За да ги разреша, използвам четката на един молив от Golden Rose, който не е моят цвят, защото веждите ми стават с този цвят червени. И ще си ги среша с тази четчица. И може би ще си сложа някакъв глос. Или ако не си подчертава веждите с молив, ще използвам ето този гел за вежди. И някакъв глос, както казах, но май ми остана в другата чанта. И нека да започваме. Значи, много се чудя какво да правя с тези вежди днес. Първо да ги разрешиме. Между другото, сама си скубя веждите. Ходих на козметик миналия месец, но моите вежди много бързо растат и аз не искам в месеца 15 пъти да хода. Затова реших сама, обаче пак си направих много голяма чупка, както виждате, и изглеждам много злобна, а не съм. Стига да не ме изнерви някой. Така изглежда молива. Не е много подострен, но на мен ми е по-удобно така, защото като е много наострен, много такива стават черти. Просто не ми е удобно, така ми е много по-удобно. Така започваме леко да ги пооформяме, да запълваме местата, в които е нужно. Не е много, съвсем малко само. Ето. Само празнинките и така мисля да ги оставя, защото
аз имам навика да прекалявам и после изглеждат все едно съм някаква фолк певица. Не, да не обиждам фолк певиците, аз също слушам поп-фолк, но нали те понякога са с малко повече грим. Вие слушате ли поп-фолк? Каква музика слушате? Какви клипове искате да виждате от мен? Пишете ми долу в коментарите. Между другото, аз също съм музикална група. Уча английски и музика. Но не мога да пея. Ако питате как... Ох, леле, как си бръкна в окото. Окото, аз пък окото. Ако питате как са ме приели, с тамбура. Тамбурата ме спаси, да кажа. Защото просто за пеене... Мисля днеска да си сложа и от този гел за вежди. Честно да ви кажа, днес мислих да направя рутина как си правя маникюра. Но реших, че това ще ви е по-интересно, отколкото да ви покажа, защото всеки знае как се прави маникюра. Махаш си го с това лъкочистител, тампонче, слагаш си база или заздравител, отгоре слагаш друг лак, отгоре топъл лак и си готов. И мислех, че ще ви е малко скучно, защото нямах идея в главата ми какъв маникюр да ви покажа. И ще да е само обикновен лак. Така да ги срещаме още веднъж. В момента са малко влажни. Честно да кажа, не съм много доволна от този гел, просто не виждам какво толкова прави. Даже в момента ми размаза моливо. Може би не трябваше да ги стресвам. Добре, оставям ги така. И направо преминавам към спиралата. Взех си един фондиотен, който беше малко по-тъмен от Avon. Не съм го пробвала сега дали ще ми пасне на кожата, понеже както виждате съм хванала тен. Не знам дали ще ми пасне, трябва да пробвам. Както виждате, миглите стават хубави. Ох, така като се гледам в телефон не виждам. Аз пък колко пласта сложих. Днеска нещо се престарах. Има хора, които не си слагат на долните на долните мигли спирала, но аз не съм от тях, аз обичам да си слагам. А вие слагате ли си? Знам, нямаше ме доста време, 3 месеца. Надявам се да не ми се сърдите. Просто, знаете, покрай завършването най-много се учи юни месец. Защото цяла година спиш, после в юни се среща за оценки. Нека да не се лъжем, нали, да си казваме истината, аз си признавам. Цяла година спах, накрая юни месец сетих за оценки, но за моя радост завърших с 4,50. Знам, не е кой знае какъв успех, но все пак хващам петицата, а това за мен беше важно, както и за нашите. Така, чуда се дали да си сложа черен молив или просто да остава така, но айде ще си сложа малко. Не, няма. Добре, ще сложа. Между другото, аз съм злодия везни, сигурно си личи вече, защото все се двумя. Надявам се да не се сърдите, че това видео ще стане малко по-дълго, просто искам да говоря с вас, да комуникираме. Между другото, както забелязахте, не си слагам на цялото око, слагам само ето тук, откара съвсем малко. Така, отивам да си взема глоса, а вие до тогава почивайте малко. Ето го глосът, той ми е нов. На Essence, казва се Glossy Kiss. И мирише много приятно, направо ми идва да го изям. Значи, ако можех да ви дам да го померишете. Мирише много хубаво, наистина. Ай, нацапах се. Така. То не дава кой знае какъв цвят, просто е така повече блясък, отколкото цвят. Аз по принцип, да ви кажа, не съм фенка на глосове, на червила. В смисъл, обичам ги, но все или забравям да си сложа, или ме мързи.
А това е много такова лекичко и просто е така се намазваш. Дори може и без огледало, просто е така намазваш като балсам за устни. Ето виждате, че не е кой знае какъв ефекта. И мисля, че сме готови с лицето. Сега косата. Честно казвам, не знам как ще оправя тази коса, защото в момента ми е свършил балсама, който ползвам. Има някакъв друг балсам, но той едва ли ще ми помогне. И затова пак ще се вържа на кок. Нека да започваме тази тежка операция. Молете се за мен. След като посресах малко тази буйна коса, мисля да изложа малко от балсама без отмиване, който сама си направих. Просто го сложих в тази бутилка, говорила съм ви. Вътре имам вода, хининова вода, маска за коса, кристали и малко балсам. Не, нещо такова беше. Просто е така, ще впръскам малко, да й дам живот. Между другото, за малко да забравя. Нали станахме 101 абоната. И мисля да направя един giveaway и да подаря поне на 2-3 нещичко, разбира се малко. Ще бъде от мен за това, че сте че ми помагате, че гледате моите клипове. Знаете, giveaway, сигурно сте участвали и в други giveaway-ове. И да ви подаря нещичко от мен. Но не знам дали ще се събереме толкова хора. Тези, които искат да участват, нека ми напишат коментари долу, за да видим кои искат да участват. И сигурно в другото видео ще ви кажа дали ще... Да, той ще има giveaway, но ако се съберете повече хора. Примерно поне 20 човека, смисъл това да е интересно, защото ако е с 5, на 2 ще подариш, другите 3 ще се разсърват, примерно. И затова зависи от вас. Ако искате giveaway, пишете долу в коментара. И ако се съберете повече хора, ще има. Аз преди малко май ви излъгах, защото казах, че ще си направя колко мога да излезна и така. Леле, то за пред камера ли стана, какво стана, но днеска косата ми се пооправи малко. Но ми е много бухнала и на това време да излезна така, по-добре да се вържа. Аз съм от типа момичета, които предпочитат да се скок с опашка, отколкото с такова. С пусната коса. Обичам, в смисъл харесвам и да съм с пусната коса, но съм много нервен човек и изобщо не обичам да ми е топло на врата. Косата ми става много мекичка. Вчера що не се сетих аз да си сложа от този балсам? Така. След като и косата ми е готова, мисля да си направя една плитка. Или да я оставя така. Да остава така по-добре. Майше. Да. Няма да си правя плитка. И моята визия е готова. Ще дигнем още малко. Готова ми е визията. Сега ще оправя отзад дрехите и хавлията, която оставих. И после ще се включа, когато се обувам и ще ви покажа моята чанта. Предпоследно включване да ви покажа цялостната ми визия как изглежда. Още не съм се обула. Ето ме. Просто по този начин само ще видите. Това ми е чантата, която е от Дензел. Не е оригинална на Шанел и не ми и пука, че не е оригинална. Това ми е сукманчето, както казах. Или какво се води там, не знам и аз. И това ми е отдолу блузата. И сега отиваме да се обуваме преди да падна. Вече се и обух. Съжалявам, с предна камера с ним, не знам доколко се вижда. Ето, малко са мръсни, сега ще ги поизчистя. Но като цяло това беше от мен. Благодаря ви, че гледахте това видео. Стана малко дълго, но съжалявам. Ще се видим с вас, може би утре или други ден, когато ще снимам рум тур или какво имам в чантата. Пишете ми долу в коментарите, кое искате.
Кое искате първо да видите? Това беше от мене и до скоро!